Avon Anew. Коя е следващата цел в науката срещу стареенето, която ще помогне на жените да изглеждат по-млади? Революционното откритие? Всеки от нас носи гена на младостта. Този така важен ген се намира сред кожните клетки. Каква е функцията му? Да произвежда топлинно-шокови протеини, които влияят върху младостта на кожните клетки. Въпреки това, с течение на времето активността му намалява. Производството на протеини се забавя. Ефектът от стареенето става забележим с времето. Но вие можете да отвърнете на удара. Една от най-вълнуващите области за учените изследователи в момента е темата за дълголетието. Невероятният пробив на екипа на Avon се състои в това, че открихме начин да дообогатим изследванията. Специалистите на Avon откриха връзката между гена на младостта и функцията на кожните клетки и разработиха нов революционен продукт. Представяме ви крем и концентрирана терапия Anewgenix, ново поколение терапия против стареене, за да надхитрим гените и отключим младежкия потенциал на кожата, за кожа, която изглежда с до 10 години по-млада. Един от водещите университети в света проведе изследване сред група хора, които живеят изключително дълго и запазват здравето си до дълбока старост. Причината за дълголетието на това поколение се крие в генетичния състав и по-специално в комбинацията от гени на младостта, открити в ДНК-то им. Avon е първата компания, която използва патентованата YouGen технология, разработена за да стимулира функцията на гена на младостта и да помогне на кожата да изглежда по-млада. Наблюдавахме подобрение и при финните, и при дълбоките бръчки при 100% от участниците в нашето изследване. Освен това, участниците забелязаха до 100% подобрение и при обезцветяването на кожата. Генетиката надхитрена, борбата с стареене на кожата предопределена. Жените, които идват при мен, се тревожат, че остаряват. Всъщност, те са много обезпокоени от това. Винаги сме знаели, че генетиката играе важна роля в процеса на стареене на кожата. И мислехме, че няма нищо, което да направим в борбата срещу това. Поразена съм от резултатите на Anewgenix. Науката е толкова напреднала. Силата да изглеждаш по-млад се крие в самия теб. Отключи я сега! Anewgenix. Още едно невероятно откритие само от Avon.